Неинвазивната невромодулация на НЕСА е иновативна електротерапия. Чрез 12 електрода, разположени на китките и глезените и насочващ електрод, се излъчват микротокове благодарение на технологията X-Signal. Нискоинтензивното, нискочестотно електричество се въвежда благодарение на закона на Уайлдър-Хормезис. Малки дози с течение на времето невромодулират нервната мрежа на организма. Микротоковете на НЕСА, излъчвани от X-Signal, се предават по обширната невронна мрежа. Поради различните нервни пътища, импулсите се предават от крайниците и се събират в насочващия електрод. Целта е да се затвори модулаторната верига и да се подобри предаването през обширната блуждаеща мрежа, като в крайна сметка се достигне до централната нервна система. Когато импулсът достигне централната нервна система, невроните и глиите усещат стимула и предават информацията хармонично помежду си. Доказано е, че глиалните клетки са структури със свои собствени връзки и функции, които също могат да бъдат невромодулирани. Микротоковете на НЕСА невромодулират производството на невропредаватели, особено тези, които регулират вегетативната нервна система. Микротоковете на НЕСА действат глобално върху невронните каскади, нормализирайки електрически променените системи. Електрическите импулси пътуват през тялото, модулирайки нервните връзки, които са били засегнати от патологични процеси. Невромодулацията на вегетативната нервна система взаимодейства с имунната система, подобрявайки нейната функция. Подобряването на качеството на съня, предизвикано от невромодулацията на НЕСА, се дължи на връзката между вегетативната нервна система и епифизната жлеза, което води до промени в концентрацията на мелатонин. Усещането за хронична болка се намира в централната нервна система. Технологията НЕСА помага за постепенно невромодулиране на хроничната болка, като действа върху невронните каскади за възприемането на болката. Невромодулацията на концентрацията на кортизол, предизвикана от нервното пренастройване на надбъбречните жлези, значително намалява нивата на стрес и тревожност. Глобалната невромодулация на НЕСА позволява реорганизация на електрически свързани системи и подобрява възстановяването на пациента. Стимулирайте нервната си система.